Така, здравейте хора, аз съм ProKnifer и днес ще играем Minecraft Delta PvP с Just Do It. и ще играем малко PvP сега в сервера. И така, само трябва да намерим някой, който да прибие. В дупката според теб има някой? Разкоча да видим, аз съм си взел на камера по-ушки, че не съм запусна. Аз съм си взел само 3 за стрейт. Това е нашата PvP дупка. В Delta PvP-то. Нали са лавата? Не, тук е още. За винаги е тук. Само да питам кой иска PvP. Много ли са? Кой иска PvP? И Just пише къде е PvP. Скач ли е тук някаква блонд или там това е? И ето нашите хора поздравяват YouTube. Горе има ли? Долу съм в дупката съм. Там горе има някакъв. Аз ще да спалниш. Да ви клещи. Слушай сега, бутни го. Готов? Бе, това е било тук името, бе. Дупката. Тук има някакъв. Има някакъв горе. Това ти ли си? Аз. Това си ти чай да ти е в спална. Ей, те искаха да ходим на War PvP. Не, ето тук има някакъв. Къде долу ли? Не, за тебе мисля, че ми даваше. Но видях името. War PvP да ходим. Да, верно. Forced Cards за Power. Ще го гледаме на War PvP и на War Pend. Така, War PvP, 21 човек. Тук има някой. Бархост. Само Той може да ни убие. Той ли? Що га ли? По-нас. Барко прави ден. Какъв ден искаш път ти, бе? Ти флайваш ли, бе? Тук има някакъв. Не бе, аз скочих. Добре, да ти имаме на War Pend. Ако ли не, ще накараме това да слезне долу. Той иска да слезе. Между другото. Тук па има някакви двама. Ако скочим... То ще скочи. Скочи! Кой, бе? Бархус! Кой? Идва На да War Pend, хелпиш. бе. Чакай, аз съм отишъл на War Pend да видим дали има някакъв да изям на легендарка. Аре, хелпни, ще спрем да пукна на зък. Готови спих лошенка. От коя страна сте? Ева. Давай. Заклещих се, палиш да подяваш. Избях. Че ще му убия. Да, Не ме интересува къде се закрещи. Ела, бе, аре, бе. Дай тук, по водата да падне. Бе. Той хадва, човек. Той трябва да изям легендарка. Не е хакал, Ако не отрепе и двамата, аре да го докладваме. Ако не отрепе... То много бързо шиба. Знал човек и много бързо се върти, пати ми шока. Че я са. Бе, това ме е такова. Гледай, ма то какъв такова има на меча, че ме бие толкова силно. Гледай, и ме отблъсква. Значи ме кара да бе. Какъв път, че бегаме, бе, да го прибилето? Това човек гледа къв хакер, той не мре. Не, свършим легендар. Мен даже ми свърши и сета, човек. Ела, бе! Ей, айде, 1000 човека, бегай! И всички за този. Бегай, човек, бегай. Аз бега да дръпта. Заглежи се паиш на омага, не. Нереално. Че да взема на легендарка. Бегай! Тук ли се годи? Качи се на това дърво, качвай се! Не, бе! Нека ме подпали. Умри, бе! Ела, бе! Знам, че се качваш, ама то мене ме бутна. Гледай го това! То не е яулек, бе! Аре, бе! То не ме остави! Гада. Махи се, бе! И то ще ме нервира, бе. Че изпием една полшенка стрит. Аре, бе. Ще сам бре, то някакъв... Ой, човек, то го ставих на 13 такова. Не е изяя легендарка. Мен оставах 4 легендарки само.
Мен 3. Леко над стрим от мен. Хайде. Мен даже ми зарежда тичен. Кой свършим легендарката, бе? Айде, аз съм без каскет. Чакай да си взема. Аз по-добре да си... Значи аз си изяждам всичките легендарки, добре изявам. Мисля, че успя да ги изям. И чакайте, сега идвам. Тук съм. Готов сак, искам да го убия на ръчичка. Чакайте да го привлека. Отиде ми една стрейч пошенка, една легендарка, меч и построчна броня. Just. Къде си, бе? Взимам си сеч. Ай, аз ти имам духовното. Тара. Паяк. Паяк! О, no, spider! Potions. Айде, тук си вземем няколко странички. Така, какво друго ми трябва? Тя не ги гърмим все пак. Така... Къде съм си оставил? Ето ги да го сета. Без си изкапа. Ето са по-хубави. Са фунти поне. И легендарки. Ще вземем 6, айде. Така, че има ли варта, бе? И аз така написах Warv. Аз стивам. Ай ги бием. Готово. Ще се навиям. Той изпусна няколко Golden Apple, изпусна 13 Golden Apple. Аре, скачай го би. Не, чакам, не бе, изпусна ги, ето тук. На това, ето го. Сега ще се чуди къде са. Сакат, човек. Сега ще му ги имаме така пред носа едно така гадно. Топ си тръгна. Не, сега ето виж и ги изпусна. Той отива на Warpend. Айде. End. Ще губят. Let's go. Мали. Какво че губят, ви? Виж колко са. Ай, приби ме надолу. Ейч! Чакай. Спаун. Аз качвам долу. Нападнаха ме. Аз качвам долу. Няма да знаеш, защото този чул, Къде? Чакай, че за те има някакъв. Аре, батя тията нападнаха трима. А то ме бута човек с нещо. С меча. Чакай, идвам. Абе, помагам ти, бе. 2 часа заклещи. Омага, човек, ти ми струшиха нещо или ми е свалишила просто легендар. Ари, бе! Аре ти пази от едната, Аз съм при той единия, той ще умре. Да, той ми фърга някакви скапени повече. Аре, мри, бе. Тия вече нямат легендарки. Един да 13. Ай ги прибием. Абе, кой умира, бе? Бой по то, той заклещи. Мъртв е. Дай, бой го здраво. Нали, що умирам така бързо, бе? Аз съм без каскет, нали? Сай мен, че ме убиете, бати ПВП-то. А защо толкова бързо ми се хаби тази каска, бе? Не знам. Още по-време съм в ком. Кой ще? Аз така отил да мала пеза с... Него не се бекна за къде. Аз си взем 2 каски, човек, аз си взема 2 брони. Те тук едната, аре. Аре, Protection, 2 ще ми е за това. За... такова, де. Сега че на поп-ап спошах или... Ще се назовиш. Айде си взем 3 каски от това. Че си взем един Diamond Chestplate. Те е един хубав меч, сега си взем, аре са и легендарки. Ооо, найс! Така. 8 легендарки.
Опа, аз съм си запалил. Така, аре аз отивам Warp. End, да. Там и ходихме, да. Опс. Някакъв падна, искам да отида да го прекърша. Омага човек, той се качи. Аре бе, слазите бе. Ела бе, приятел. Нека ме нападне. И аз качам в дупката, време е да умреш, приятел. И той няма време да си изяде легендарката, не. Дупката ли си? Да, в дупката съм скочил. Значи ли бута ли си ми приятел? Не да будеш приятеля, защото ми достига само един. Аз го То го заклещих опайжина. Аз го Омага нападам. бе, ей! Ето ги, Гошо, Гошо. Айде, толкова бързо ми ето ги, свършва Гошо, легендарката, Гошо, бегай, бе. Гошо, и за тази. Айде, крий се. Тебе те фанах там, че се върна. Оп, изняй. Не са. Да, чакай, аз ще го държим това. Ела бе, ай го прибием това, поне това. Това му свърши легендар, чакай да си изяда. Ами аз свърши ли ми с някаква броя? Не, още не ми се свърши. Ела го прибием това, че ме нервира. Ела бе, приятел. Ама гъка изчезна. Аз викам толкова изчезна, бе. Ела бе. То му свърши легендарката, мисля, не още не го свършил. Бойко това, бе. Че ме някакъв друг сапа ме подпуква, бегай. Че ме някакъв друг сапа Елате, бе. подпуква, бегай. Чакай, идвам при тебе. Ето сега ще го прибяси, като много ме нерви целата. Ето сега ще го прибягам. Ето, мъртъв е. Целата игра. На 16. Чакай, нямам такова. Знам. Де легове. То сега ще умре Кой не бързо. яде легове? На 10 такова, на 5 сърца е. Вече на 14. Как Вече на 14? То са бърже, ще умре. Той ще му свърши полшаните. Яде легендарки, той нашия приятел. Яде лекса. Нека тук май ще умре. Ела бе. Кучка ти, естраса. Аре бе, ела бе. Пускай ти, еса с... Ще умре. Дано си е взел само една легендарка. Ще умре. О, заклещи ме. Оп, чай да вземем една легендарка аз. Пием една страничка, двойка. Аре, бой. Струши ли ми се нещо, още да ми се струши. Не, на теб не ти се струшил. Казвай ми, ако съм без нещо. Къде е това, бе? Човек, аз не го виждам. Май умира. Направо. Мен ми звънат, човек. Умира. Мъртъв е. Дай го прибирам. Ама я силно сача пуква. Дай. Не, яде легендарка, бе. Ще я да изпием една страница. Изпия. Чакай да затворя. Але мога го биеме две в едно човек, той е много... Але мога го биеме две в едно човек, той е много... Ай, какво ми звъни, бе? Аре, бе. Няма ти дигна. Без каска. Без каска! Далеч съм, не мога го фана. Омага! То как се обърна и му удари. 15 тако. Ще го рапа. На малко Ще е. го рапам, Ела, бе. рапам. Чакай, дай. Аз съм на малко. Дай. Пете, мъртъв е. Умря. Не изя нещо. Дай, на малко, О, Дай, на малко. Yes! Умре той. Го спрати микрофона, ама нищо. Затваряй, не звъним. Горе-долу това ще бъде от днес, от мен и от него. Леко се чуваш, то аз ида до там. Опа. Той много леко се чува, хора, но няма какво да прави. Микрофона леко ме е бъгав. Аз не мога да се кача тук, малко трудно трябва. Горе да ходим, защото то сега ще дойде. И да, ела тук за край на клипа. Аре, ела тук долу. И така, това беше от тази двамата. Ще има още много други клипове за PvP. Чао.